Здравейте хора, аз съм Ани Геймплей 17. Вие сте с епизод 5 от нашето оцеляване. Сега, в този епизод ще отидем за желязо, тъй като ни е необходимо за кофа. Само къде да купая? Айде, там ще бъде. Но не остров, не мисля, че ми... Айде, ще купаем тук. What? В принцип има по два камъка. С F3 видим. Пускаме F3-ката. Видим. Тя не е хак, но все пак малко помощ. Айде без значение. О, ето. 1, 2, 3. Оп, още едно тук. Оле, супер. Добре. Добре. Сега почна ми харесва, не защо? Yes, baby. What? Добре. Да бе. Вече имаме 10 желязо, което не кой знае колко оцеляване, но просто не бях очаквал тук да намеря толкова близо до холма ми да има желязо. Просто не бях очаквал. Но все пак имало явно. Добре, дали ще има още? Въглища пак сега. Бай, пак сега вземем въглища. И да няма желязо, въглища вземем още. Защото като имаме повече, ще ни стават и за печене, няма вече да сипваме дървото. Така, сега тук ще обереме въглищата и желязото. То повече желязо няма да е. Повече надолу няма да слизам. И се връщаме в холма. Леле, що са толкова много тези въглища, бе? То да се радваш ли, да плачеш ли, имам да чупя 20 минути. Но, да. Ето, още се има там. Това изглежда като че ли аз съм си ги редил по дяволите. Хора, не се усмирите в мен, не съм си ги редил, аз просто бати късмета. Добре, тук свършиха. Да, има още една там. Добре. Почваме с азурата кирка. Да, това качери е тук и краят им. И сигурно ще бъде краят. Да, това беше техният край. Ами сега от тук се връщаме горе в холма и направо ще се видим, когато съм там. Така, почти се изкачихме горе и реших само да кажа нещо. Ходихме за желязо, не знам дали казах в началото на епизода, защото ще ни бъде нужно е тук да взимаме вода. Да взимаме вода за градинката. Така. Сега, това тук оставяме да се пече желязото. И чакаме да се изпече и взимаме мотиката и отиваме вече. И семената ще вземем, разбира се. Ще започваме да съдим вече. Нали сме фермери. Между другото, това време тук ще сложа в някои ъгълчета факли. Да, то пък реши и да стане вечер, както винаги. Много бързо става вечер. Така. Ето и да има някъде. Тук там факли. Така. Тук и аз лягам. Така. Сега тук връщам факлите. Играем лотарията. Бум, няма нищо. Между другото, ще имам само един чикън лъд. Нали бяха два? Да не би нет и той да е избягал. Имах два чикъна. Добре, каквото такова. Вече имаме 7 желязо и сега ще си крафнеме кофа. До сега обикалях и гледах за кокошката, но я няма. Ще вземем една кофа с вода. Да. После върнем и за остатъкът от печената руда. Сега тук ще ходим 1000 пъти да взимаме вода.
Аз сигурно само един път ще покажа как отивам я поставям. Защото ще е много пъти смисъл, то не е да сложи само един път в едно ръче. Ще я изгладим, защото вижте всяко става. Няма бъде така. Ще я заглаждаме. И да. Последната ни копа с вода. Ето, и това е нашата градинка. По този начин изглежда. И сега вече мога да почнем тук с съденето. Така. Имаме 10 семенца, така че направихме 10 местенца. И мога да ходя върху тях, само не трябва да скачам върху тях, защото няма да станат. И оп, яйце. И свърляме го. Добре, няма кокошка. И направихме си това, което всъщност ни беше нужно. Вече имаме колко? 11 айрон, с който си направим такова. Сигурно каска и бутушки. Оп. Не, панталонки си направя. Да, няма ми стигне. Точно така. Хоп. И бутушките си направим. Сега се екипираме като първия пич. И не стана само 2 айрон. Колко бързо просто свърши. Добре. Значи градинката ни е защитена. Така да се каже, смисъл, да, нищо няма. Тук имаме 21. За какво можем да го използваме? Следва нещо може да го използваме и ще направим ей украс тук. Хоп. Тай, да има малко украса. Красиво да става. Добре. Сега обаче пък като съм нисък, пак не е добре. И какво се преса? Значи, щом не става, няма да има отвън факла и това е. Сега няма да се моля на някаква си факла. Джичи резерват от 59-та мотичката. Това тук ще бъде нашата фермичка. Виждате вече даже почна да расте. Бега тръма. Тъпа кокошка. Същи еба путката май на тебе са. Добре, ще съберем много яйца. Тук в нашата територия има адски много кокошки, виждате. Падай, буклук. Ще бягаш мене, а? Всичко съм ти разрешил аз. Всичко си имаш. Внимайте му да игра CSGO. Добре хора. Сигурно това ще бъде с този клип. Надявам се видеото да ви е харесало. То ни нищо почти направихме фермичката, но пак си е нещо. Фермичката сме оправили така. Искрено се надявам да ви харесва поредицата. Ако сте изгледали този 5-ти епизод, вижте следващият 6-ти и се наслаждавайте на това, което ви предоставям да видите. Защото мисля, че поредичката сега се образува доста добре вече за сигурно следващия епизод. Тук ще почнем да мъкнем още неща да си слагаме. И да. Благодаря ви за гледането и чао!